Хижа Здравец в Родопите е в близост до селата Гълбово и Цар Колян, община Куклен и град Пловдив. Хижата е масивна триетажна сграда с капацитет 80 места. Намира се в местността Овчарски поляни, Белочерковски рит, дял Черначица на западните Родопи. Надморската височина е 1200 метра. Ресторант Хижа Здравец. Днес направихме една следобедна закуска в ресторанта на Хижа Здравец. Обстановката е приятна, а храната е вкусна. Дайте по един палец и се абонирайте!